земляческата среща, проведена на 2 юни в село Браница, е първо да се завърнат много от тези хора, които живеят в други градове, в родното си село, и да се проведе един разговор за това какво да се направи за възраждането на село Браница. Най-доброто нещо е да се започне процедура по строителството на нов храм Света Троица, защото село Браница в момента е единственото село в Хармалийска духовна околие, в което няма действащ храм. Втората много важна задача, която на този сбор беше решена, е да се направи войнишки мемориал за 35 загинали герои от село Браница. Бъдат, може би, по един стих, да може да се спомните къде сте.